Хайде да ви дам малко увод, да кажем, за балансирано хранене и за ежедневното меню, което трябва да съдържа протеини, полезни мазнини, бавни въглехидрати, фибри. Изключването на някои от тези храни носи вреда на организма и могат да се развиват различни симптоми. Ако премахнете мазнините от менюто и ги намалите, много е възможно да развиете и тревожност, и също така и паникатаки, защото нашият мозък има нужда от мазнини, с който да се подхранва. Освен това, кортизолът, който е хормон, който ни прави устойчиви на стрес, също използва много мазнини. Ако не се приема и достатъчно много протеин, ще пострадат всички наши тъкани, мускули, кожа и така нататък. Дефицита на протеин също може да бъде причина за развитие на инсулинова резистентност. Да, правилно чухте, инсулинова резистентност. Ако се изключат и бавните въглехидрати, може да се развие хипогликемия. Балансираното хранене е единственото хранене, гледам си котенцата, което може да се спазва дългосрочни мили приятели, без да навреди на организма. Също така, ако не се приемат и достатъчно фибри, които са необходими за правилното функциониране на нашите черва, няма да имаме добро чревно здраве. Запекът пък води до много фатални болести, а пък особено системният запек може да развие и отключи онкологично заболяване. Освен това, фибрите намаляват нивото на кръвната захар и високия холестерол. Ето за това се включих на живо така да ви дам маничко малко яснота и да ви поясня защо е хубаво човек да се храни балансирано, а балансираното хранене е здравословен начин на живот. Който се интересува от тези неща, аз постоянно пущам статии, понякога влизам така и на лайв да ви обясня. Пишете от какво се интересувате и съответно аз ще вляза и ще ви го обясня. Следете и моят профил, защото поетапно пущам много така интересни неща и тематики за здравословно хранене, как да поддържаме нашето здраве, как да водим един нормален, балансиран, здравословен начин на живот. Още повече, че тук исках да отбележа, ако решите, че съм полезна на някой, може да ме потърсите и да ми пишете на лични съобщения. Знаете, както се вижда от моят профил, че работя и с продукти на Aquasource. Aquasource ги избрах, защото преди това съм ползвала страшно много продукти, но единствено продукти на Aquasource донесоха при мен много балансиран начин, здравословен на живот и много добре повлияха върху организма на мен, моите деца, моите внучета и така нататък. Но друг ден ще вляза и ще ви разясня защо избрах компания Aquasource. Или тук мога малко така да ви загадна, защото компания Aquasource е единствената компания, която има продукт за всеки орган в нашия организъм и съчетано заедно с билките, едното допълва и другото. Наистина човек може да балансира своят организъм. Ами това е от мен, скъпи приятели. Пригответе си 2 чайни чаши леща, накиснете ги от тази вечер, защото утре по някое време ще правим хляб от червена леща. Махнаха ми вече конците на крака. Да, още съм с патерицата, но само с едната. Махнаха ми конците на крака
И следващия ден, понеделник, живот и здраве, започвам да правя и крема за разширени вени. До някъде ще ви въведа в самата подготовка и начин на приготвяне на самото кремче, но съответно, тъй като той се приготвя по много така изисквания и труден начин, няма да мога да ви покажа целият процес, но до някъде ще ви отворя завесата, за да видите как се приготвя и самият крем с билки и етерични масла и базови масла за разширени вени. Ами това е от мен, приятели. Ако ви е интересно, споделете темата, следвайте ме, за да може заедно да достигаме до повече хора. Аз съм на мнението, че хубаво е човек да има здравна култура и да я обогатява всеки дневно, за да може да бъде полезен на все повече хора покрай себе си. Прекрасен ден!